7 поколения майстори правят камбани в Пловдив. В града под тепетата се намира най-старата камбанолеярна у нас – Велеганов. За изкуството да правиш звънци разказват Лиляна Боянова и операторът Емил Александров. Вече век и половина майсторите от рода Велеганови правят църковни свещници, полюлей и камбани. Почти няма български храм, в който да не откриете нещо, изработено от изкусните им ръце. Виктор Лимонов е научил занаята от баща си Георги, а той от тъста си Лазар. Всичко се предава устно. От баща на син или от тъст на зет. И така вече 141 години. Тайната на звънците, направени от майсторите леяри, е в състава на сплъвта. Слагат се 80% мед, за да е меден звукът, и 20% калай, за да е благ. Виктор Лимонов обаче казва, че има и друга тайна. Трябва да имаш сърце и желание, за да го направиш наистина. Защото всяка хубава работа, т.е. всичко, което е красиво сме направили, също го правим със сърце. Всяка камбана пее в различна тоналност, в зависимост от това колко е голяма. Камбаните, които тежат 40 кг, звучат около тона ла. Тези по 60 кг около ми, а 100 кг около до. Всяка камбана, разбира се, може да варира в някаква степен, плюс-минус половин тон. Това е въпрос на настройка. И естествено няма две еднакви камбани, въпреки че основният тон е един и същ, но всъщност красотата на камбаната е в нейните обертонове, нали? Всички тонове, които звучат покрай основния. Не може да се каже с абсолютна точност колко камбани са направили Велеганови. Говори се за няколко хиляди. Дядото на Виктор, Лазар, е изработил и 5 камбани, които свирят "Питат ли ме дей зората" в комплекса Асамблея Знаме на мира.